Новите моменти в програмата за развитие на селските райони касаят един срок, в който беше дълго очакван от земеделските стопани, и това е срока, в който се приемат проектни предложения по мярка, под мярка 6.1 стартова помощ за млади земеделски стопани. Новината е, че от 15 март вече се приемат проектни предложения по тази подмярка. Срока за прием на документи ще бъде до 14 юни, така че има спокойно достатъчно време всички земеделски стопани, които проявяват интерес, да се подготвят и да кандидатстват по настоящия прием на тази мярка. Новите моменти в приема са това, че за първи път процедурата е отворена през информационната система за наблюдение и управление, така че всички проектни предложения ще се подават онлайн. За целта е необходимо земеделските стопани да имат активен електронен адрес, по който ще се извършва комуникацията с Държавен фонд Земеделие. Също така да имат свой електронен подпис, с който да подписват и съответните документи. Относно изискванията, те не са коренно променени, но има само един нов акцент, а той е свързан с това, че вече са допустими за участие по мярката и млади стопани, които са упражнявали земеделска дейност не повече от 24 месеца, което е една много добра новина за всички тези земеделски стопани, които се подготвяха да кандидатстват през 2017 година, така че срока е удължен. Всички те, които са регистрирали земеделската си дейност и не са минали повече от 24 месеца, вече са допустими за участие по мярката. Другия нов момент е това, че имат възможност да кандидатстват за един доста по-дълъг период, както в началото споменахме. Крайният срок е 14 юни, така че времето е значително удължено, за да се подготвят и да приложат своите проектни предложения. Какво друго може да се каже, както при всеки прием, така и през настоящия Националната служба за съвети в земеделието ще подпомага земеделските стопани в периода на подготовка, на изготвяне на проектните предложения и на 5-годишния план на управление безплатно, както сме го правили досега. Това е възможно чрез предоставяне на консултантския пакет по мярката, по която Национална служба за съвети в земеделието е одобрена като бенефициент. Няма притеснения от страна на младите земеделски стопани. Всички услуги на службата са безплатни, така че няма логика да се търсят други канали, други възможности за кандидатстване, когато Министерството поддържа нашата служба с цел да бъдем полезни на земеделските стопани. Както и в предния прием, така и сега има приоритетни области, а това са областите плодове, зеленчуци и животни. Така че с приоритет ще бъдат подпомагани тези земеделски стопани, които отглеждат плодове, зеленчуци или животни в своите първоначално създадени стопанства. Приоритет също ще има и за младите земеделци, които имат земеделско образование, а то може да е както ветеринарна медицина, така и икономическо със земеделска насоченост. Обученията с курсове от 150 часа, по-кратки или по-дълги, не са приоритетни при ранкирането на проектите. Също така приоритет ще имат и стопаните, които изпълняват биологично дейностите в своето стопанство, имат сключен договор с контролиращата организация или вече са преминали към биологично производство. И не на последно място, тъй като мярката цели създаване на работни места, приоритет ще имат и земеделски стопани, които назначават хора в своето стопанство. Защо говорим за приоритети? Защото това са едни критерии, при които ако се подадат повече от необходимите заявления за кандидатстване, тогава ще се задвижи процедурата на методиката по критерии подбор на кандидатите. Искам да ви прекъсна. Какво означава повече? Това означава, че има бюджет от 22 милиона евро. Този бюджет, разпределен върху финансовата помощ, която всеки земеделски стопанин може да получи в размер на 25 000 евро, се получава една цифра от
780 бенефициента за цялата страна, които има финансов ресурс да бъдат подпомогнати. И в този случай, ако кандидатите бъдат повече от 880, тогава се задвижва процедурата за критерии и подбор на проектните предложения. А какво показват разчетите? 880 души малко ли са или са много? По предварителните данни на Националната служба за съвети в земеделието, при нас са заявили на територията на цялата страна, разбира се, интерес около 550-600 кандидата, така че мислим, че процедурата може и да не бъде активна в този програмен период, стига, нали, да не се засили интереса на младите земеделски стопани и те да проявят по-голяма активност. А да ни припомните какво включва понятието млад земеделски стопанин? Млад земеделски стопанин е всеки земеделец, който е на възраст между 18 и 40 навършени години. За първи път упражнява земеделска дейност, като естествено тя може да бъде в сектор растениевъдство или животновъдство, или да е смесено стопанството, но не трябва да са минали повече от 24 месеца, откакто младия земеделски стопанин упражнява тази дейност. Обръщам внимание, защото често пъти това се тълкува точно обратното. Не искам ясно да бъде разбрано. Което от първите действия бъде започнато първо в земеделската дейност, от тогава се отчита земеделската дейност на земеделския стопанин. Не говорим конкретно за регистрацията като земеделски стопанин. Говорим за дейностите, които предхождат самата регистрация. Бих дала краткия пример, за да има повече яснота. Например, за да се регистрира един пчелар, той първо трябва да създаде животновъден обект. След това трябва да закупи пчели, които да насели в този животновъден обект. Е датата, от която е започнал регистрация на земеделската си дейност, това е първата дата, в която той, да речем, е регистрирал животновъдния обект. Аналогично е и с растениевъдната дейност. Има сключени договори под наем, под аренда. Зависи как е оформен договора. От кога започва упражняването на земеделската дейност? От датата на подписване на договора или от следващата стопанска година? Това моля да бъде разбрано правилно, защото не само датата в зеленото картонче за регистрация на земеделската дейност е първоначалната дата. Естествено, има и млади земеделски стопани, които преди години също са се регистрирали. Впоследствие по някаква причина са прекъснали регистрацията си. Сега я възобновяват наново, но дата първоначална за започване на земеделската дейност е онази преди години, когато за първи път е отчетена тя. И каква активност очаквате от добруджанските млади земеделци? Добруджанските млади земеделци на този етап са малко по-предпазливи, а ние очаквахме много по-голям интерес, но може би той ще настъпи с засяването на пролетните култури, след пролетните прегледи на пчелните семейства. Тогава вече очакваме да се активизират добруджанските земеделски стопани. На този етап имаме събрани документи, подготвяме проектни предложения на около 20 земеделски стопани. Да повторим, до кога може да се кандидатства? Процедурата е отворена до 14 юни, 17:30 часа.